Много е зле положението. Не, бе, това луда работа е. Как ме пуснат тази вода така, бе? Дунава няма ничка, бе. Аз като видях там, че горе няма вода, викам край тук надолу си е бало майката. Ти си минал през Турно Северин. Миналата година, 3 дена преди, през Турно Северин, до Варшава. Тях шлюзовете са горе на Варшава. Знам. И имам колеги от там. Да. Миналата година пак беше по същия начин. Пуснато, ама 4-5 дена след това минах и тук се беше оправило. Леле, колко е зле тук направо. Блокажа ли? Да, включи блокажа и го засили. Чакай, че аз съм лек и с този блокаж. Бай. Духовно общение по време на строя и Хрватия. Това на слово на двойната премиера на 9 марта. Блокажа, ама не мога да свия с блокажа. Да са базика нещо. Кой? Пича. Не, той вика включи блокажа и гаса, ама блокажа в завоите избутва една страна. Качихме се.